Здравейте, скъпи приятели! Вие отново сте с мен, Стоян. И мен, Лора. Днес ще готвим нещо сладко и много вкусно, естествено. Ще приготвим профитероли с два вида крем. И ще ги подредим празнично. Да започваме. Прясно мляко. Първо приготвяме пареното тесто. За него ни трябват течност, мазнина и, разбира се, яйца. Но първо загряваме прясното мляко с щипка сол. Винаги присъства в тесто. Ще има 2 супени лъжици захар, бяла кристална. И масло, което е 120 грама. След като маслото и захарта се разтопят, сипаме брашното цялото наведнъж и бъркаме, докато се получи тестена топка. Точно този момент чакахме. Малките мехурчета са на повърхността, маслото е разтопено и захарта също. Изсипам брашното на цялото наведнъж и с енергични движения бъркам, докато се получи топка, която ето по този начин се отлепи от стените. Трябва да се охлади, преди към него да сложим яйцата. Аз го правя по този начин върху чиния на тънък пласт, за да може по-бързо да изтине. И е хубаво да е покрито, за да не хваща кора. Тестото се охлади. Махам фолиото, с което го покрих, то не трябва вече. И сипвам го в купата и малко по малко ще прибавя яйцата. Тестото вече е готово, даже сме го прехвърли в пошове за еднократна употреба и сега ще оформим профитеролите. Добре е да ги слагате на разстояние един от друг, тъй като се надуват след изпичане и не е хубаво да се слепят. Връхчетата ги натискаме с мокър пръст, за да не изгарят. И печем на 200 градуса за 15-20 минути, ще ги видим, като междувременно не отваряме фурната по време на печене. Това е важно. Ще приготвим профитеролите с два вида крем. Единия е крем брюле, пудинг крем брюле. А другия е крем оле банан с шоколад. Профитеролите вече са напълнени, време е за глазурата. Държахме пакетчето в гореща вода 10 минути. Сега леко с ръце е така. Намачкваме и заливаме. Вкусни, малки, симпатични профитероли. Подредихме ги като венец, така ще са много красиви на някоя празнична маса или пък на делнична. И си оставихме 2, за да може още сега да ги опитаме. 2 от 20, които изядохме преди това.